А тя стои горката и ме гледа като три на село. Виж са, Кинко, въпросите като как са ви кой са много относителни. И нито аз, ни тези предината са на мен много подходящи. Виж, че окей да ти кажа много простичко, добре съм. Но това няма да самата истина, нали така? А ти какво, знаеш какво е си? Не бе, ще бъл си ти как си. Кажа като пораснеш. Абе, не знам, ама трябва да се направи нещо. Сега ще ти кажа какво трябва да. Колеги, колеги! Колеги, нещата ще кажат, вече са непомислими. Списна ми да гоня учениците като някакъв падар. Те си правят каквото си искат, а вас изобщо няма да коментират. Говорите вече. Представяйки, че ще направим леко ремонтче на стаите. Така че, колеги, предизвете се. Защото от следващата седмица няма да има скрито покрито. Националната ги... Дай, колега! Ама, шефки, много се извинявам, се шагам. Внимателно! Националната гимназия за древни езици и култури Константин Кирил Философ ще има... Вчера на какво се направи? Пусто модерно предградие. Едно място се паркирано на тези. Чакай сега, таки. Божидаре, да пушим по една цигари, че получавам вече да говоря. Цигари, не виждаш, че говорят с Марето. 3 цигари. Яворе, нормативи. Яворе, нормативи. Време беше да се случи някаква промяна в гимназията. Но бива, ама учениците никакво уважение няма. Сега не, се заслужило. Вие какво решихте вчера на съвета, бе? Как може да не се чу? Камерите! Ученици, искам да кажете пред всички какво направихте току-що. Тишина! Що ви имате дързостта да го направите пред камерите, ще имате смелостта да го кажете на всички. Момче, когато говориш нещо мълчиш. Пишете се, моля. Ти имаш ли врата? И по началото на билете си става. Една минута и сама. Не може. И се сме. Ученици са наказани.
някой търсил какво се случва тук. О, да. Нали си спомняш за моята малка схема с камерите? Да. Всичко се вижда. Да кикнеш ще се чуе. Аз успях. Планът проработи. Дани! Идвай да ги наказваме тия. Айде, идвайте. Айде сега. Ени, спят. Добре, сама се звучите добре. Какво ще правим сега? Айде, бой, Петрунка! Айде, Петрунка! Ужасно ми да слушам Румен и Бек. Значи, ето го вас. Моля се. Сега стане хубаво. Абрат се партията, бе! От 100 години те търси човек, подпиши се моля. Реши мраз. Виждам и аз. Подпиши се. Да, отри при госпожа Паза. Отидох и тя ме прати при теб. Аз точно при нея. Не забрави. Постоянно да се беше от вас. Значи, много е важно сега да говоря. Ало, не мога да разбира се някой. Личностно пропадане. Жизните слава няма да получи. Ама Дани, всички пушим! Ама Дани, всички пушим! Тези 40 минути не слушат изобщо какво се говори. Аз им казвам, че вече сложихме камери, а те като вистяват с цялата си наглост е настъпил работа на територията на училището. Абсолютно без очи. Имам идея. Да го пратим на съвет! Ето преди само се стръмат. Дайте да ги има по-важни неща със сигурност. Абе, добре. Учиш и...
Християно 40 випуск не трябва да остане безнаказан. Аз предлагам да го не слушам в пауза. Значи Християно 40 випуск е настъпил мравка. Хората не е рек. Безумие. Моля. Моля. Да. Смазана, любита мравчица. Да. На територията на моето. За жалост, да. Какво е това безобразие? Какво е това безочие? Вече никой ли... Да, моля. Вече никой ли не уважава институцията класическа гимназия? Трябва да се въведе наказание 6-та степен. Ама, госпожо Папазова, наказание 6-та степен просто не съществува. Вече има. Аз каквото имах да кажа, казвам. Дани! Дани, идвай! Здравейте, сладъчета! Какво случва тук? Ами, положението в Фендирек не е било толкова сериозно. Стига се до там, че настъпва вече има разлика. Безумие. Сериозно. Да. Боже мой, вие нямате ли си по-сериозна работа? Ама и аз това се опитвах да кажа. И новини биват разисквани. Днеска специално темата, която ще бъде разисквана в ФНГ, в Кукарица БГ, е реформация, а именно за камера. Аз съм вашия водещ Тихомир Ценов, а с мен са задните учители от гимназията за древни езици и култури, започвайки с господин Арнулов. Не сме само колеги, но и много добри приятели. И госпожа Вачка, която явно... Сигурно това в някоя забрана на моята Киргизстан. Добре, нека да работим по същество. Господин Иванчев, нещо си трябва да кажете? Това не е темата. Според мен сега не трябва да свири. Ама ако не я беше свидил, нещо не се прави. Виж, Саши, двамата сме исканици. Знаем, че това не той е първият купен матч. Нито ще бъде последния. Това не се справедливи времена. Кафето е направо. Няма значение дали живеем в такива несправедливи времена, а най-малко ще разсъла зрителите дали кафето ви е вкусно. Благодаря ви. Господин Борисов, вие нещо по темата да добавите? Здравейте, Тихомир! Бих искала да започна с едно добър вечер на всички зрители пред екраните и да благодаря, че ме поканихте. Също така
си радост да бъда тук. Да започваме. Камерите започва своята история през 20 век, но потъкна тяхната защита. Че госпожа Папазова не съобщи на ученическия съвет, не означава, че реформата не е наложителна. Тя е наложителна. Дълги години имаме голям проблем с дисциплината в училище. Но се питаме днес, дали само това ще подобри дисциплината в училище? Искам да благодаря още един път, че ме поканихте. Добре, благодаря за вашето точно и лаконично изказване. Публиката се интересува от казаното от госпожа Борисова. Има книга, която е описано абсолютно всичко. И аз, но не само аз, и всичките учители и дори част от публиката, смятаме да дадем малък подарък на госпожа Борисова. Специално в нейно име. Заповядайте. Ами, благодаря ти, Хомир, но всъщност аз леко съм я писала. Добре, първи, благодаря. С удоволствие ще ви поканим и другия път. Ще говорим за нещо различно. Когато ще говорим за историята на футболен комплекс. Айде така, Саше, да ви чуя! Къде е синя зона? Еми, айде да ви чуя! Сърце! Душа! Завецки София! Сърце! Душа! Завецки София! Сърце! Душа! Завецки София! Господин Данилов, да добавите нещо по тема. Не знам, на каквото ми наистина много. Добре, това е невероятно. Обаче, просто обаче, може нещо друго да добавите. Относно тема. Ами, Да, точно за камерите. Моля ви. няма ли въпрос? Говорете така, Казвам това, което мисля. но нямате право. Навърши ли реформацията в НДД? Ето, че за пореден път господин Иванчев доказва, че той е добър слушател. Ой, благодаря. На сега, господин Арнаулов, вие ще можете ли да добавите нещо до темата? Да. Еми, то ти ми предрече, че ще се случи, ама кой да свърши в 8 класа? Как така? Как така пише в третата си книга? Странно. Може би в четвърта. Благодаря ви за добре структурираното изречение. Господин Иванцев, вие да кажете нещо по темата или да оспорите казаното от господин Арнаулов? Кой да има контрол в него? Правилно, точно изказване. Аз съм на 120% съгласен. То и аз съм предвикам.
следващото предаване да бъде за нещо по-сериозно, нещо, за което учиш се касае. Футболен комплекс. Смятам да бъде за нещо Професионален футболен клуб. Смятаме да бъде за нещо по-сериозно. Добре, щом се положим. Така, публиката проси... Аз имам един въпрос. Да? За И с това време да приключи. Благодаря. Следващото издание не смятаме да бъде за футболен клуб или професионален футболен клуб Левски. Смятаме да бъде за нещо по-сериозно. И то първо ще се разбере. Благодаря ви. Усещате ли вълнението, което идва след мен? Не. Усещате ли еуфорията? Да. Днес ще бъде един прекрасен ден. Усещам го. Винаги има душа за тези неща, шефки. Аз кафе не Айде се върнем на темата, че е много работа, както знаете. Разбира се, Дани. Този път ще бъде нещо мащабно. Той предния път беше мащаб. Ще се въведе нов кошмар. И информацията, която ви казвам, е строго секретна. И я казвам само на най-доверените си хора. Който издаде нещо тази строго конфиденциална подробност, ще бъде... Може да участвам в екзекутирането. Естествено. Тази реформа ще търпи жестоки репресии. Онзи, който ня следва. Разбрахме ли се? Разбира се. И какви ще са репресиите? 100 обиколки на игрището? Не. А 50 ли цели? Не. Ай, поне един скок на дължини, бе. Мире! Този, който наследва тази реформа, ще бъде разстрелян. Какво? Ще ги представя. Ще ви да кажа. Малко хапота. Ще се въведе, ще се въведе нов кошмар, който ще бъде по-ужасяващ от допитъка на полетко. По-вразяващ от гнусен от поправка при искра. По-ужасен от... Госпожо Папалова! Колко пъти да ти кажа, бе, човек? Няма да я закачаш, докато има работа! Много съжалявам. Не ме интересува. Айде, чао. Чули секретарката? Секретарката напусни! Костана! Да са ме сочили чипса! Айде! Радуйте и клики!
Знаете ли, че като си махна очилата, не вижда всичко? Аз съм учител! От кога? Извет комична, някой е излъчва хотел Sex on the Beach. Това се не естествено. Той даде някой алгоритъм. Не е толкова сложен. Дами, заповядайте. Господа, и вас отбивам. Защо така и, Вероника? Къде отиваш? Далеч от теб! Тестовете по латински пристигнаха. Страхотно, ужасни като предните и кошмарни като летите. Абсолютно. Страхотен си. А между другото ти пазиш ли виното от лятната школа? Ох, Марта, колко пъти да ти обяснявам. Ние не консумираме такива субстанции. Ша! Ша! Оставайте за швидата. Става просто с виното да се. Кажи. Бих ли могъл и аз да дойда на тази лятна школа? Не. Няма нужда. Чувам, че има някакви новости в гимназията, нещо по-доброха. Амо, сме на лесбияна, маме! Десети бе! Хайде на латински! Хайде на латински! Хайде сега! Понеже не е бил звънеца, а както ви става ясно, на мен хич не ми се ще да ви пусна. Сега, хайде да чуем един виц. Чуем ли виц? Чуем ли виц? Хайде. Сега. Излиза едно класиче, училото да се разходи. И по пътя, видиш ли, срещнало един култар. При което заговарят се. Пита го култаря, как си? То казва и ми, как да съм? Не съм много добре. Как така? Как така не си добре? От какво имаш ти да се оплачеш? И класичето на свой ред, нали, вече готова за тапост. Пита, абе ти, конюгацию перепрактика учил ли си? И клошаря го пита. Актива или пасива? Ох, Маре, направо, не знам какво ще да правим след казвам, наистина. Да, един видя, един пие вода, другия дете, третия диша. Значи предлагам 3 дни и 3 нощи да играят голи в снега, да пасат добитъка в двора и като кажа жълти, да стриват пепи. Нека изрецитират всички контролно-пропускателни пунктове в Европа. Сетих се, Дани. Да? Сетих се. Щестен полезен труд в Судан. Ох, Маре, нямаш равно. Какво да ти разправя? Вчера в дискотеката 10 мацки, един таксиметров шофьор, една домоуправителка, 2 конча, и накрая банк 4, 60 десета. Всичките ги оправи. Вейте, Маре, Дани, какво си правите? Нищо, приказваме се. Знам и аз приказките.
секрет по друг път. В това училище всичко се знае. Каква нова реформа? Кога? Къде? Дани, как мога да се включа? Утре всичко ще стане ясно. Какво ще стане утре? Значи всичко е доставено. Утре ще се разбере. Абе, то може да е доставено. Утре, ама аз трябва да се доставя в 10-тия, че пак ще кажа, че съм смухмурлук. Не мога да... Ама моля те, една минута, един подпис. Добре, айде, отивай, аз съм малко ще дойда. Много се радвам. Сиреч, госпожо Махалова, пак ще има нова реформа. Господин Приборов, ще ви помоля да си включите седмото чувство, наречено мълчание. Този път ще бъде по-ужасяващо от тестовете престъпници. По-разтърсващо от хоровите изпълнения. Ще се окаже, че е по-напрегнат от мача Левски ЦСК. Колеги, ще ви помоля да не ме прекъсвате. Докъде бях стигнала? До потъване съм състане бях. Да. И както казах, по-късно да се къснева. На място. Както казвам, реформата ще го направи. Реформата ще го направи. Ту-ту-ру-ту-ту! Дани, трябваше да ми свириш барабани тук. Госпожо Пазова, как става? Така. Униформите вече са на лице. От другата седмица Дария се занимава с разпространяването по учениците. Кашоните са плътно затворени и никой не трябва да ги отваря. Дари, разбра ли си работата? Да. Който пипне кашона, разстрелва. Наказание е наказание. Това много ще е по-тежко от да ти кажа. Абе, не знам. Тук става от престъплението, баба. Дай. Айде, че кашони почава. Айде. Дани, идва си.
Виж, мога, нема що. Няма да повярвате какво се случи. Айде, ще ви кажа. Униформите пристигнаха. Айде сега да ги проверя да ги раздам. 10 А, тук. 10 В, тук. Къде е този 10 Б, а? Ужас! Някой отвори кашона! Спокойно, Дари! По-спокойно, бе, че са отворили кашона! Абе, да ви питам аз вас! Кой отвори кашона? Ти не беше? Не ти, кой беше? След така, махне. Искам да знам, кой отвори кашона? Веднага да дойде. Аз. Моля? Аз отворих кашона. И защо? Аз съм си го плащала, аз си го отварям ти друга. Няма стане тая. Госпожа Папазова иска точно този кашон. Нека иска. Аре, вземи го. Абе, я бегай да не щупиш нога. Шествам на маникюр. Да, заплатка яшка. Дами, вас. Ама тая кифа ми отвори кашона! Кифа, бе! Така, има едно много велико изречение, казано от един велик българин. Двама се карат, третият взима кашона. Що ме за вас? Айде изключение право. Ама те, момиченци, много А мен? Изключително слабо. Айде да си ходим. I'll be back. Колеги, тъй като униформите пристигнаха и вече са раздадени, трябва да направим график с дежурни на КПП. Аз пазя вътре, Пети пазя вътре. Разбрахме ли се? Разбраха се. Така. Нищо и си първо. От теб очаквам да си изключително стриктен и да не допускаш никого без униформа на територията на училище. Да, госпожо Ползова, да. Разбрахме ли се? Ясно? Хайде ни да го заходим. Аз не пуша! Теб не беше въздържал. Ha ha ha!
секретаря. Изобщо Колеги, проблем ли има? Не. Дай ми да кажа. Викам, шефе! По-бързо, мозям цял ден. Крайно, което... Не ми харесва тук. Знаете ли какво е това? Така, стойте тук, така. Не, кашона! Всичко наред с кашона! Иска го точно така. Ясно ли? Така. Хайде, става сега. Хайде. Кашона. Хайде. По-бързо. Я цял дето. Хайде, хайде. Здравей! Аз съм ти. Чии очи? Твоите, може би. Как така? Ти каква си? Какво правиш тук? Аз съм учителят и съм тук заради тях. Аз съм човекът и съм тук заради теб. Защо питаш, след като няма да слушаш? Защо говориш, след като няма да мислиш? Спри да ме имитираш по този начин. Спри да ме виждаш по този начин. Извини се! Усмихни се! Нямаш право. Така ли? Аз много добре знам как ги въртиш. Не чуеш? Отново е този декември месец, много сте ли са познали и така. Какво правиш пак, като ти ли писна вече? От какво? Какво имаш предвид? И защо си мислиш, че си тук? Да ти се подиграва? Да. Разбира се. Те журналите са за това, нали? Да се подиграваме на учителите и техните грешки. Какво друго да са? Ти какво си мислиш? Сатурналите не са за това как останалите ви виждат, а за това как вие сами виждате себе си. Сега разбрах ли? Гордо. Пак сме тук. Не пак, а отново. Всеки ден някакви нови промени в това училище. Писна ми вече. Нали знаеш? Пантарей. Айде наша стичка по латински. Това е гръцки. Утре, днеска, машината пак ми глътна 60 стотинки. Ето, системата поглъща всички ни. Тя хубаво ли поглъща тази система? А тези 60 стотинки са ми едно кафе. Вчера Васето пак изпи мой. Не беше Васето, аз бях. Браво, Лине. Браво. Много. Васе, какво за тебе говорим? Не съм ти спил кафето. Мача сме. 2-0! Айде! Да, 2-0, ама за кого? След като в Енгидек пак имаше пункт. Много тънчив, наистина. Значи, получих супер конфиденциалната информация, че Магдалена от 40 випуск не си носи униформата с желание. Как
Как го разбрах? Няма значение. Имам си източници. На съвет! Дайте да си сипам по едно кафенце и се успокоим. Ама как да се успокоим, бе, господине? Това е униформата и тя я носи с нежелание. Господи! Вие какво може да очаквате от фен на ЦСК? Дали я гледам по цял ден да се разхожда с някаква червена тениска килка? Това е униформата! Моля се, мислете се малко по-сериозно към проблема, наистина. Когато става много за Бога, сме сериозни. Само лесно. Гледай, наредили съм се. Кифла, до кифла, до кифла. Средата един круасан. Сега ще пикам. Това кафе е по-хубаво от деня, в който пихме ЦСК 7/2. 1968 година. Не може да свърши. Какво става, момчета? Защо стана сега така? Вероника, ето да са била. Да по едно телче. Здравей! Сега всичко е тихо. Сега няма какво да ни пречи. Сега сме сами и сега е нашето време. Имаш право на мнение и винаги можеш да ме прекъснеш. Винаги можеш да отречеш или пък не. Но след всичко това, за мен нещата стоят ето така. Минава свирепо денят, не отстъпва за малко миг подир миг. Поглъща забравата всеки повек, всеки твой вик. И когато останеш сам в тишината, осъзнаваш за секунда макар колко бързо е минало всичко и колко малко свирепо минава денят, колко много неща са отминали, от колко малко ще се помнят напред. Колко очи са подминали и колко още ще карат поред. И тогава, накрая разбираш това. Едната единствена истина. Няма неизказана дума и няма неизпробван кафар. И пак, едната единствена истина. Накрая разбираш това, че всичко минава така, както минава за тебе деня. Ти скачаш! Бориш се! Бориш се да скачаш този пред теб и този след теб! Бориш се да скачаш себе си! И ще успееш! Знаеш го! Но сега спри! Замълчи! Мисли! Ти имаш правото! Ти имаш мечти! И думата имаш! Само за себе си! Това си ти!
кажем, че нашето училище, нашите ученици, колеги и приятели, в рамките на само 3 дни благотворителен базар, организиран от Ателие изкуство, организиран от учениците в нашата гимназия, събраха 778 лева. Дарени към останалата сума, която 10-ти клас събраха за благотворителност, за да може да се помогне на деца с тежки здравословни проблеми в навечерието на коледните празници. Искам да изкажа благодарност към нашия 10-ти клас, които представиха своите журнали по своя начин, представиха своите учители такива, каквито биха искали да ги представят. И най-вече ни събраха отново тази вечер заедно, за да можем като едно училище, защото днес виждам тук и много завършили ученици, освен настоящи, да си спомним, че НГД ни даде и ни дава много. И ще продължава да ни дава, докато сме все така отдадени едни на други и докато все така разчитаме и вярваме в каузата, да сме единственото класическо училище в България и да вървим смело напред. Давам тази сума на 10-ти клас, за да могат да зарадват и тази година деца в равностойно положение. Благодарим ви!